Успехът е най-добрата мотивация. Няма по-добра мотивация от успеха. Когато детето вижда, че усилията му дават резултат, това му дава енергия и желание да работи повече. И също, когато вижда, че човека срещу него му помага да успява, това го кара да слуша по-внимателно и да вярва на този човек. Всеки иска да е успешен и хората да го харесват и да му се радват. Представете си Сизиф и Херкулес. Ако трябва да измерим усилията, които влагат като количество, единият да бута топката, която винаги се връща надолу, той да продължава да я бута и тя продължава да се връща. И Херкулес, който с каквото и да се захване, нали, той повдига планини и е много силен, но той е положителен герой и винаги успява да се справи и всички много го харесваме. Но Сизиф, колкото и усилия да полага, те не дават никакъв резултат. Затова Сизифов труд е нарицателно за нещо крайно обезсърчително и потискащо. И като цяло е отрицателен израз. По същия начин, когато едно дете, въпреки старанието си, не вижда резултат. И още повече, това постоянно му се натяква. Ти защо така? Ти не можа ли? Ето виж другото дете как е. Ти не се справяш. Ти си лош. Ти това не можеш, онова не можеш. В един момент неговото равно по големина усилие го води към Сизифовия труд. Тоест, той губи мотивация. Това дете губи мотивация. И съответно, това се изразява, много често детето започва, или възрастният човек съответно, започва да измисля начини, по които да защити себе си, егото си, и го прави като има социално неприемливо поведение. Не внимаваш час, закачаш се и вече в зависимост от индивидуалността на детето, от неговото въображение, тази реакция може да приеме всякакви външни прояви. Затова, ако искате то да слуша, както в училище, така и вкъщи, и да успява, първото нещо, помогнете му да е успешно. Помогнете му усилията му да дават резултат. Как? Вижте в следващото видео.